Безспорно, един от най-легендарните отбори в България е този на Спартак Пловдив. А един от емблематичните мачове е този с Бенфика. През есента на 66-та година на Тодор Диев и компания се пада да играят за купата на панаирните градове, впоследствие Купа на УЕФА и сега Лига Европа, срещу един от най-големите отбори в света. Още във втория кръг на турнира, пловдивските гладиатори се изправят срещу Гранда Бенфика, предвождан от легендата Еузебио, Жозе Торес, Колуня и още половин дузина виртуози. Първата среща се играе на 26 октомври 66 година на стадион 9 септември. 40 000 зрители изпълват до краен предел трибуните на голямата къща в очакване на грандиозно шоу. Легендата Еузебио открива в началните минути на матча, но Христо Дишков изравнява резултата. Така завършва и двубоят, 1-1, като Спартак пропуска да победи именития си съперник. В реванша на 23 ноември 1966 година на стадион Луш в Лисабон пред 45 000 зрители, Бенфика побеждава с 3-0 и отстранява пловдивския отбор, след като Димитър Димов си отбелязва автогол, а после се разписват Еузебио и Торес. Двубоят на легендарния стадион се оказва и последният велик момент в историята, защото след края на сезона Спартак е обединен с Ботев по искане на партията и новият клуб носи името Тракия. През лятото на следващата година в Пловдив се извършва едно от най-големите посегателства върху градския футбол. Тогава под ръководството на градския партиен шеф Костадин Гяуров е извършено скандалното обединение. Той е брат на великия ни оперен певец Николай Гяуров. Само че докато последният покорява Ла Скала, Ковант Гарден и Болшой театър, брат му си прави каквото иска в Пловдив. Съветският възпитаник влиза под кожата на Тодор Живков и го вкарват в политбюро. По онова време е модерно хората с власт да се занимават с футбол. Вътрешният министър Ангел Солаков е от Левски, а военният Добри Джуров от ЦСК. През 67-ма обаче Ботев удря в земята сини и червени и става шампион. Тогава в главата на Гяуров назрява пъклен план. Идеята му е да се направи един супер отбор на Пловдив, който да бие софиянци и да шества победоносно из Европа. Първоначално дори се кроят проекти за сливане на всички пловдивски отбори в един. Бързо обаче става ясно, че старите врагове Локомотив и Ботев няма как да се обединят, иначе ще избухне революция. Христо Бонев е наречен фашист, тъй като не пожелава да предаде черно-бялата си любов срещу апартамент и офицерски чин в армията и Тракия. Затова е взето решение жълто-черните да се слеят с Спартак и студентското дружество Академик. От Спартак в Ботев отиват трима играчи – Тобия Момин, Христо Дишков и Михаил Георгиев. Повечето от играчите приключват с футбола, сред които и легендата Тодор Диев. В Локомотив отиват Иван и Атанас Манолови, известни като Големия и Малкия орел. В онези години Спартак е много популярен в Пловдив. Публиката му е най-вече от квартал Кючук, Париж. На важните мачове на стадион 9 септември идват по 30 000 души от целия град. Възстановяването е трудно и романтично през късната есен на 1982 година. Начело на клуба застава началникът на МВР Пловдив, генерал Запрян Калудов, а в управата влизат директорите на предприятията от Южната икономическа зона на Пловдив. От Тракия отказват помощ, но ръка на възродения клуб подава Локомотив. Черно-белите предоставят на съгражданите си целия отбор старша възраст, който впоследствие печели промоция за втория ешелон. Спартак връщат жеста след това, като не се напрягат много при влизането на Локо Пловдив в А група през пролета на 1985 година. Отборът стартира от трета дивизия, като бие конкурентите Академик София и Ямбол и финишира първи. За последно Спартак играе в А група през сезон 95-96. През лятото на 2016 година тихомълком предишното ръководство оттегля представителния тим от участие в Югоизточната трета лига, а най-добрите години изглежда отдавна са отминали.